Тези, които не ме познават, искам първо да извиня Цвети, малко е възпрепятствана днес и няма да може да дойде. Но аз така иначе трябваше да дойда, така че ще поема ролята. Казвам се Венета Стефанова, психолог съм по образование и бахов терапевт и вече около 8 години съм и консултант на китайска държавна компания Новера в индустрия за здраве. Знаете, че това, което е китайска традиционна медицина, е със знак повишено внимание и нещо много качествено и хубаво. Така че се надявам да ви разкажа какво точно представлява системата за профилактика в Китай на държавно ниво, на ниво правителство. И защо те имат такъв тип система. Била съм 2 пъти в Китай, към момента работя в Горна Оряховица, работя в електротехникума като психолог, с ученици, но работя като бахов терапевт в Търново, в кабинет. Какво да кажа за себе си, имам 2 деца, мъжна съм и това, в което вярвам, е, че можем по-дълго да останем в здраве. Защото някакси напоследък, като че ли стана нормално да пием хапчета за той, за оно, каквото ни заболи, първото да посегнем към хапчетата. Да не говорим, че се шири непрекъснато вируси, ама как напръскат, ама какво се случва. Но никой не си дава сметка, че климатичните промени стават все по-големи, все повече и това също влияе на земята и на нас като хора. Защо се разболяваме? Един много хубав въпрос. И аз много често съм се го задавала, особено докато работих в център за бебета и бременни, си много пъти се задавах въпроса на тия малки деца, защо го боледуват, как може с такива тежки диагнози да се появяват дори и малки деца. Има една много хубава книга на доктор Габор Мате. Малко е сложна, но това, което може да гледате и което така ще отвори някои, може би, мисли във вас, е Мъдростта на травмата, един много хубав филм на доктор Габор Мате, посветен на неговата работа. И когато тялото ни казва не или какво прави скрития стрес за нас, когато си казваме ще се справим, ще издържим, на всяка цена, както каза доктор Господинов, идва пациента след инфарктно състояние, ние се чудим как да го спасим, той казва, трябва да се обадя в офиса, защото днеска ми предстои важна сделка, трябва да. Имайте предвид, че има хора толкова много във филма включени, че не могат да изключат. Има мозъци, които не спират да мислят, дори когато спят. Така че стресът, който сега искам да възприемем нещо, ние сме психолози, но аз вече 8 години ме обучавах лекари. Да? Всичко, което виждаме отвън, се случва и в нашите тела. Тоест, ако нашето ежедневие е в стрес, значи най-малкото нещо в нас, това, което изгражда клетките и това, което изгражда органите, са нашите клетки. Клетката ни по същия начин е изплашена, по същия начин се стресира, по същия начин спира да мисли, защото клетките ни са всичко това, което сме ние, вече е доказано, че можем да влияем на ДНК, също вече е доказано от университетите, който не ми вярва може да прочете. Тоест, всичко, което ни се случва сега, днес преживява и нашето тяло, нашите органи, нашите клетки. И ако ние, например, не пием достатъчно вода, защото си казваме, нали, моята баба, както каже, как ще пия толкова вода, ще се напикая, няма да ходя толкова често. Или шофьор на тир, се спомням в Русе, който каза, всяка година ходя да разбивам камъни в бъбрицата и аз го попитам, а колко вода пиеш? Ти знаеш ли какъв тир, колко вода трябва да изпия? И как се пие вода в тир? Тоест, понякога ние сами бавно и постепенно разрушаваме нашето здраве. И без да си даваме сметка, че навиците, които сме изградили във времето,
дори хранителни, начина по който ние живеем, може да ни доведе до болестни състояния. За болести няма да говоря, аз не съм лекар, ще говоря за болестни състояния. Още повече, че в китайската традиционна медицина се говори за болестни състояния. Слаба ти е енергията в бял дроб, в черен дроб, в черва и така нататък. За вредните навици говорихме, за страха. За жалост, много хора няма как да се справим с всичките си страхове. Каквото и да говорим, както и да говорим, винаги там нещо излиза в нас, което ни напомня, че сме хора. Това са естествени състояния на нашите тела. Въпросът е колко време задържаме един страх в себе си. Пример. Страх ме за децата. Класически пример. Добре, колко време ще се страхуваме за децата? Те децата порастват. После ги е страх да ги пуснем, защото децата още са малки. Не. Идеята тук е да позволим на това състояние да съществува в нас като страх, но да не му робуваме, защото то започва да променя нашата биохимия. Ние сме биохимия. И всъщност затова казва, че оцеляват и се справят не най-силните хора, а най-адаптивните. Хората, които могат да се адаптират към средата, в която живеят. Баланса между работа и почивка. Има много хора, които са работохолици. Както има и другата крайност, нали, хищна да им се работи, така има хора безумно много работят. Тогава идеята е, че те не знаят да отпускат. Какво е релакса, както му кажа, да отпусна. Ма те отиват на спа и пак не могат да отпуснат. Идеята е да се научим както да работим, така и да почиваме. Затова и в йога има тази красива поза, шавасана, която трябва да води до отпускане на цялото тяло. Откъде идва отпускане? Отпускаме. Да пусна всичко в себе си, да остана в нищото. За медитация няма да говорим. Така, липса на навици за чистене на тялото. Пък кой не е учил как да си чистим червата, черен дроб и така нататък? Китайската медицина, знаете, че има меридиани, признава меридианите. И по тези меридиани, които са разположени в цялата година, ние можем да видим кой меридиан, кога се чисти, кога се възстановява. Сега е меридиана на бъбреците. Следващия месец и последващия ще бъде меридиана на черния дроб. В тези месеци ние за това имаме през точно есента, декември, януари, много хора с бъбречни проблеми. Естествено. Бъбрека иска какво? Топлина и вода, и топла вода. Ако изстигнем първото нещо, което се обажда, е или гърлото, само че ние вече говорим за настиване въобще, ние се говорим за вируси. Да. Така. И следващия момент, черния дроб. Черният дроб, който е филтъра на кръвта. Ами, съвсем естествено може да помислим за чистене и за възстановяване на черния дроб през февруари-март месец. И едно от нещата, които още ни разболява, на което не си даваме сметка, тук е малко повече психологията, когато отхвърляме, обвиняваме, когато се гневим, когато стоим в едни тежки емоции. Аз никога няма да простя на сестра ми. Тя направи еди какво си, тя ме обиди. Никога няма да... този, примерно, човек, дето се разделих с него, не го искам да го виждам. Независимо, че е баща на децата ми. Не може с такива нехармонични отношения ние да искаме да останем здрави. Защото те натрупват след себе си други емоционални състояния, които в крайна сметка водят до дисбаланс в нас. Първо в психоемоционалното тяло, после в физическите тела. Бавно и постепенно. Между другото, доктор Габор Мате във филма "Мъдростта на травмата", в края точно там работи с човек, който е с раково заболяване. Разбрах, че нашия домакин е човек-психолог, който се занимава с ракови заболявания, така че може после да иска да сподели нещо. И какво се случва? Ние не обръщаме внимание, че започваме, примерно, чести главоболия, чести простудни заболявания, безсъние. Много хора имат в момента с безсъние. Страшно много хора. Спи по 3-4 часа. От колко време? От една година. Как една година? Това е много. Да не говоря, че младите хора, нали, за тях това било нормално да спиш по 4-5 часа. Не е нормално, хора. Има нещо, което измъчва тялото.
Важно е да го намерим. Трябва да поговорим. Замаяност. Блъскам себе. Значи вървя, майте едно замайване, като че ли усещам. Това не се случва просто така. Болки тук-там в тялото, лошо настроение. От сутринта ставам и не искам да отивам, не искам да излизам. Нежелание за ставане от легло. Здравият човек има хъс. Има страст за живеене. Когато нещо не е както трябва, ние нямаме желание даже да станем от легло. Да не говорим, че аз имах една клиентка много от седмица, която ми каза: така не мога да спя, че чак не искам да лягам. Смятайте. Така. И всъщност какво казва нутрициологията? Науката. Преди време имах така удоволствие да изкарам един курс при професор Гурманова към Башкирския университет за нутрициология. И там задавахме въпроса защо се разболяваме, каква е причината. Тук в графиката малко повече са тези проценти, не са 65, но около 50% зависи от начина, по който ние живеем. Начина, по който ние възприемаме средата. Ако аз съм скарана с свекърва ми, класически пример, години наред се карам с нея, аз живея в тази среда, премълчавам. Ако изляза от тази среда, да не мислите, че проблема се решава. Той стои, защото е в мен. Вижте колко по-малко е в генетика, в медицински проблеми или в самата екология, в която сме. Много хора, щом има диабет в семейството, значи ти ще се разболееш от диабет. Не е гаранция. В моето семейство няма Хашимото. А аз на 40 няколко години се оказах с диагноза с Хашимото. И като се огледах кой е с Хашимото, тя се кърваме. Защо? Защото копирам нейния модел на поведение. Защо? За да ми е угодно в семейството. Това са, нали, мои прозрения, но да разберем, че когато двама човека, тук е психология, двама човека се съберат, те вече започват да обработват информация и енергия, която е от двете семейни системи, не е само от едната семейна система. Това е много важно да се отбележи. Така че, гледайте начина, по който живеем. Как се храним, как мислим, как чувстваме, как го живеем този живот. И сега, какво се случва в нашето физическо тяло? Казва, че имаме около 50 трилиона клетки. Може да са повече, може да са по-малко. Медицината така казва. Въпросът е как тези клетки функционират в мен. Аз не мога да ги изследвам, никой не ми изследва моите клетки. Колко вода имат, пък как се хранят, пък дали са почистени. И тук строгото правило, което нашите лекари ни съветват, говоря за холистичните лекари, с които работим. Каквото виждаме отвън, това се случва и вътре в нас. Тоест, когато има прекалено много стрес, това може да се илюстрира много бързо с децата. Когато едно дете се стресне, едно време моята баба, като се стресна, като се хвърли петела отгоре ми, тя: най-малко водичка. Първото нещо. Защо? Защото когато ние се стреснем, детето се стресне, то се напишва. Първата реакция. То е състочване водата от нашето тяло. Когато ние сме перманентно в стрес, ние забравяме да пием вода. Обърнете внимание в младото поколение колко вода не пие. След това, какво прави клетката? Когато аз съм изплашен, аз се стягам, аз съм в шок. Най-естествено, както се стегна отвън, така се стягат и моите клетки. Има хора, които реагират на стреса, спират да ядат, спират детето в детската градина. Давам ви пример с деца, защото там най-бързо може да се види тази картина. Тръгва детето в детската градина, хоп, спира да яде. Не му се яде, не иска да плаче вечер, като се прибере. Тоест, и после се разболява. И това е естествено. То преживява стрес в детската градина. Клетката се затваря, ако ние не я освободим от този стрес. Затваря се, учените са установили до 5 нанометра. 5 нанометра. Всичко, което усвояваме естествено като храна, нашия организъм трябва да го раздроби, да стане под 5 нанометра, за да влезе, ако клетката е замърсена. Смятайте ние какви неща ядем, нали? Сирене с палмова масла,
ще влезе другия път. Клетъчните каналчета се затварят, нарушава се храненето и какво се случва, когато нямаме достатъчно вода в тялото ни, няма хранене, което да е качествено в клетката, какво се случва? Ако в една река не влиза вода, какво става с нея? Става като блато, затлачва се. Ето това става и с нашия организъм. Затова като отидем, масово всички сме с гъста кръв, масово всички сме с зашлакован организъм, имаме подкиселяване и хронични възпаления. И респективно вече говорим за болни клетки. Просто ли е? Просто. Просто, но как да го изчистим това? Много е лесно да кажем да сме спокойни. Много е лесно, но как да сме спокойни, много често ще шегуваме, служим една доза майната му. Нали, най-простото. Ама понякога и с майната му не става. Защото не можем да се отпуснем, не можем да се наспим. Не можем да разберем какво не се случва. Истината е, че здравето според китайската медицина е баланс. Баланс на инь и ян. Баланс на активно и на пасивно. Баланс на светло и на тъмно. Баланс на ядене и на неядене. Баланс на пиене на вода и на непиене вода. Вчера правих едно изследване, скенер на една жена, която казва, аз пия вода. Скенера чета, викам, че нямаш вода в клетките. Защо? Защото когато пием вода, мен ме научи доктор Господинов, че водата се пие бавно на глътки. В китайската медицина има такова изречение. Водата се дъвче, храната се пие. И какво беше в България? Когато човека седнял да яде и да пие вода, даже и змията не го закачала. И като някой като ми каже, аз много работя, нямам време да се наям, нито да пия вода. Казвам, дърпаш вратата, заключваш и казваш 15 минути за мен. Или половин час за мен. Ако ние не се научим да се грижим за себе си, да уважаваме себе си, повярвайте ми, никой няма да дойде и да ви каже, ти си безкрайно ценен, аз без теб не мога. Така, разбрахме какво е. И сега, здравеопазването, за жалост, уважавам много лекарите, аз работя и с лекари, но лекарите не винаги могат навсякъде за всичко да помогнат. Още повече виждате, че личните лекари имат по не знам колко пациенти на ден. Така, една камара писане. Тоест, ние трябва нещо да направим за себе си, ако искаме да се справим в тези нови нормални времена. И какво всъщност в момент тук пропуснах нещо, да. Един много хубав слайд. Като бахов терапевт, много често си повтаряме тази и питам хората, какво те прави неспокоен и какво те прави нещастен? Защото хора може да се стоят в нещастието. Няма проблем. Що ли си спокоен? Защото то сме ядосва или еди кой си ме създава проблем. Да, не е толкова лесно, но когато човек се зададе въпроса, какво го прави неспокоен, какво го прави разбалансиран, той може да намери лесно отговора. Здравият човек, според доктор Бах, е спокоен и щастлив. Здравият човек, според него, слуша душата си. Той казва, че ние се разболяваме, когато не чуваме душата си. Според СЗО, здравето е баланс на физическо, емоционално, мисловно и духовно ниво. Хич не е лесно да го направим целият този баланс на всички нива. Ако го направим тук, ето както Цвети преди време ми каза, Вени разбрахника. Човек не се разболява, защото еде гадости. Човек се разболява от стрес. Имах приятелка, вика, която беше изключително здравословно живееше. Качваше планини, хранеше се здравословно и се замина от рак. Не може, вика, да... Не е това причината. Казвам, така е. Не е това причината. Това е много трудно. Хубаво е изречението, като пожелание, но е много трудно да се направи. Въпросът е да търсим това, което е нашата страст, което ни харесва да го правим всеки ден. Така,
Препоръчва се и в китайска държавна компания Нова ера, като правила за здраве, задължително да вкараме спорт или движение, минимум 10 000 крачки на ден. Да внимаваме с какво се храним. Силен изпалнова маз да не едем, нито маргарин. Да имаме качествен сън. Това е много важно. Здравето, половината на здраве е в качествения сън, защото той възстановява нервната система. Той е балансиран. Общуване. Много голям проблем. В близките 10 години съм убедена, че ще имаме точно тук, защото масово младото поколение общува през телефони. Те не могат адекватно да общуват един с друг. А когато сме затворени, ние сме обречени на повече самотност и повече депресивни състояния. Виждате за какво става въпрос. И почивката, баланса в това да направим между това да бъдем активни и пасивни. Може ли да попитам? Да. Какво означава качествен сън? Качествен сън за нашата възраст означава поне 7 часа в денонощието да имаме сън. Обаче здрав сън, в смисъл като легна да знам, че дълбоко. Сутрин като стана трябва да съм се отпочинала. Трябва да усещате, че имате енергия да се събудите сами. Льовен Мин, когато беше сега в България лятото, аз ще ви го покажа после, нашия ментор, той каза 9:30, слънцето е залязло. Моя дядо и моята баба така не учиха, но така беше преди години, сега няма кой да го изпълнява. Но той отиде 9:30, каза, това за мен приключва деня, аз трябва да се отпусна да се легна, сутринта, примерно в 5:30, 6 вече той е станал, защото ние имаме естествено състояние, в което нашия организъм, по биоритмите, нашия организъм естествено трябва да бъде отпуснат и да спи. Това наистина е около 9:30-10. Около 10. 10:30-11 вече, особено когато стоим на електронни устройства, особено когато гледаме филми, особено с кръвопролитие и така нататък, всичко това се запечатва. Хеле пък да спим на телевизора. Не си мислите, че не възприемаме нищо от това, което нашето подсъзнание обработва през това време. Затова е хубаво около 10-10:30 максимум ние да сме слегнали. Да. За да можем добре да се наспим и да се възстановим. Друг е въпросът вече с по-възрастните хора, но там няма да влизаме сега. И всъщност, превенцията какво означава? Това ни беше много трудно да го обясним на хората какво е превенция и какво е профилактика. На мен нищо ми няма, бе. Аз съм здрав, ходя на работа. Какво да правя сега? Защо да го правя? Защото когато ние правим профилактика, примерно, подготвяме бъбрека през пролетта и през есента най-вече за неговия активен сезон зимата, какво правим? Пием чайове, пием гореща вода, стоим на топло, пазим кръстовете. Той ни се отблагодарява. Не се разболява. Защото когато се грижим, имаме здрава клетка, после здрави тъкани, здрави органи и след това имаме всички здрави системи. Пак казвам, в китайската медицина всеки орган си има активност. Примерно стомаха, червата са активни през лятото. Що имаме стомашно-чревни вируси тогава? Защото тогава е сезон на червата. И естествено се появяват тези така наречени лоши вируси. Ние се поизчистваме, ама не знаем, що се чистим, веднага пием лекарства, защото трябва да спрем тук разстройството. То не е толкова лошо да поедем череши и да се поизчистим, примерно. Така. И тук избора с какво да се храним също е много важен. За жалост. За жалост, тук всички може да ми говорите и можем да говорим на тая тема много. Хора наистина внимавайте какво слагате в устата си. Ако може да се го произвеждате, ако може да се купувате от хора, които го произвеждат, наистина стана безобразно. И става все по-безобразно. За жалост, вече имаме и месо от 3D. Искам да ви кажа, че аз съм била 2 пъти в Китай, даже вчера го коментирахме това. В Китай нямаше един човек, който да го заболи стомах, да има разстройство или да има някакви проблеми. Аз сме били последния път 12 дена. Така. И това е слайд за хората, които си мислят, че са в много добра форма и се хранят много здравословно и пият шейкове
пият там смутита и всичко останало и на тях нищо не може да им се случи. Освен това и тренират в фитнеса. Хубавата новина е, че дори плодовете и зеленчуците, които ядем, някой път са насила, не някой път, в повечето случаи са напръскани и са насила озрени. И вие го виждате това нещо. Затова няма да говоря. Генно модифицираните храни. И като ми кажат, нали, Америка, затова не обичам, защото повечето красиви неща дойдоха от там. И сега идеята тук на това движение, на глобалното движение за здраве, е да се върнем към природата, да се върнем към един по-простичък начин на живот, обаче живот, в който ние да се чувстваме щастливи, да се чувстваме добре. И когато избираме хранителна добавка, нещо, което добавим към храната си, тя да има най-малко намеса от човека, да е природен продукт, да е екологично чист. Аз ще ви покажа, мисля, че имаме снимка от езерата. Това, което китайска държавна компания Новия предлага, е продукт, който расте в Южен Китай. Това е хилядата острова, езера, които са пълни с малки островчета с боров прашец. Боров прашец и там местното население всъщност се го обира и го изпраща, за да може да се обработи в Янтай на другия край всеки ден. Когато е активният сезон април месец, всеки ден през Янтай те го обработват, за да може да даде този продукт. И другото, което е важно, за малко ще го кажем. Аз ще ви пусна между другото филмчето за боровия прашец, ще го видите. Има много слънце. Проблема при повечето хора в момента и особено след COVID-а, витамин B12, витамин D и цинк са витамините, които масово имаме изчерпване. B12 е доста занижен в лабораториите, лекарите говорят за 800 000, а витамин D, колко често стоим на слънце? Днеска колко често ще стоим на слънце? Много малко, за жалост. Малък размер на частиците. Нали си спомнят, че клетките, когато са замърсени, те обработват съвсем малко малки каналчета. Боровия прашец е 3 нанометра. Те са го разпрашили, са го направили до 3 нанометра, за да може да бъде усвояем. Боровия прашец е храна. Има най-много съставки. За доказателствата за патентите, за бионаличности, сега ще ви го пусна като. Всъщност, вместо да говоря всичките тези неща, сега ще ви пусна клипчето, което смятам, че ще ви бъде много ще ви